пенсията наближил, това е добре. Ама и годините се минават. Като бяхме малки, футбол, какви времена беше. Да, хем малко и борба бях тренирал. Излизал на народни борби няколко пъти тук в Търговище на окръжното. И сега продължавам 3-6 години да ходя да наблюдавам. Ти при кого беше на тренираш? Аз при Ангел бях. Аз дах в Горна Оряховица. А, Горна Оряховица. Половин година обаче тренирал. Ама иначе ги познавам тук. Ушите щупени, как му беше името Черничкия, Стойков. Индиец на почина. Този от Първан, дето може би да е жив, 89 годишен ще има той. Иван Ангелов. На джамия ходиш ли те? Ами нямам работа в джамия. Е, че как вярваш в Аллах тогава? Аз съм християнин, я нали това рах? А, християнин си. Християни. 29 години проповядвам Библията. Дядо ми беше ходжа и няма работа, нямам. Това е фалшива религия. Така ли? Да бе, аз учил 3 училища, завърших. Кои училища? Християнски, Фразлог, Кържали, Каганлък. Ходих на около 7 семинари. Целият ми живот е свързан с Бога. Това е заблудителна религия. 1 милиард и всичко отива в ада, защото се кланят на Мохамед, а Исус е Спасителя. Дяволът заблуждава. Как умрял човек, ще излезе от гроба. И гнил преди, умрял преди 1400 години и ще ни спаси нас. 1500. 500, добре ти поправ. Ама той не е Исус Христос разпънат. А, е разпънат е. Не е разпънат той. Той е отишъл, възнесъл се в небесата, а на него място е този разпънат. Лъжата е, че казват Юда или някой друг апостол. Юда Висарионски или как беше той? Юда е Искариотски, обаче друго има. Той е бил разпънат. Той е бил разпънат на място на Христос. Е, това е лъжата на дявола. Мюсюлманите тъй вярат. Вижха, понеже аз съм дълбоко вътре в нещата, още преди да дойде Господ Исус Христос и Хая пророк, 700 години за да дойде, преди да дойде, пише, че от девица ще гачне, ще роди Исус Христос. И после казва, нали, че ще го убият на третия ден, ще възкръсне. Пророчества има много, Господ, като беше жив, на своите апостоли изявява, ще ме бият, ще ме убият, на третия ден ще възкръсна. Обаче дявола, нали, е специалист, баща на лъжата, мами хората, че уж Юда, и Юда се самоубия, как ще отиде на неговото място. Това е изкупителният план на Бога, още преди да дойде, да понесе нашите грехове върху себе си. Такава аз така знам, Юда Искариотски. Не, те просто лъжа е. Това доказателство има. Дори пише в Библията, дето го чета толкова години, след неговото възкръсение се явява на повече от 500 ученика. Тома неверника може да се чул. Тома казва, ако не видя раните и не пипна на реброто, няма да повярвам. Господ казва, бъди вярваш, не бъди не вярваш. Ела тук, пипай. И вижда, после тук пипай. Дето на бие копието. Има доказателства, книги, сега в Анкара са намерили в музея една библия стара на 1500 години. Сега я разчитат, от кожа е направена книгата. И има най... Сега я следват още. Иначе библията е точно права и на това каквото пише е вярно. Опита ли кафенцето му тук? Специално кафе моето. Дай клечката тук да е. На турски се казва ерген. Ерген специално означава. Специално кайве. Специално за тебе съм го направил да виж как е. Ега Божия човек. Това е безвредно. Захар съм сложил. Да. И канела и мляко има. Да, млякото го. Видях и хубаво е, различава се. С канела за сърцето е добре. Защото някои казват, нали, вредно, а пък това е специално. Това е хубав вкус има. Значи ти си от Веренци. Веренци.
като се завие от ръхко на чешмата, първото село, те го направиха връбнито. Ходиш да се разхожиш да се да хапешави с... Ами, много дишени. Из Балкана ходиш ли? Балкана обичам да ходя, ама рядко ходя. За гъби нещо има ли? Гъбарто и въобще не съм ходил. Не ги познаваш. Само тия познавам, дето пачи крак им казва, жълтото и белите. Майка ми, като беше жива, тя ги печеше. Буклученките, ама... буклученките. Обаче почина. 11 години стана и вече не ходя. Бог да я прости. Да, гъбари. Значи, тъй. Да, бе. А някой слуша ли да проповядваше? Ами аз и по телевизора съм проповядвал. Така ли? Ей, тук точно от стъпалата долу гума, да. Студио имаше, ти по-добре да, ще знаеш. Да, знам го, да. Да, един ден се срещнахме и казах, може ли да кажа моето свидетелство, и те ме внимаха. Е, кажи го на мен сега твоето свидетелство. Да, бе, ей, телефон остана в колата. Какво приказват си там? Ами казах, как дядо ми беше ходжа. Да. И 94-та година тръгнах по Божия път. Ага. А телефона, ако не беше в колата директно, ще я да ти го пусна там с микрофона говоря. Аз ще го намеря спокойно. Да, ами аз ще ти кажа тогава, Дахил Емин, като пишеш, излизат моите свидетелства. Добре. Дахил Емин. Добре. И сега мога да кажа, нали, по-интересно. Кажи, кажи, кажи. Ще ти е там е направено специално. То колата не е чак толкова далеч, ами до Шивач има един там. Турските роми. То там паркирах и... А, виж, его. Е, тук по-добре шахта. А, ти автоматик го намери, бе. Учудващо. Значи ти си турски християнин. Да, да, първия турчин повярвал в Христа в Мурташкия край. Е, какъв човек да ми дойде в магазина, така да беш. Да, бе. Това е чудо. Аз ще го гледам. Да, бе, виж колко, тук малко по-млад. Тук си бил в българска християнска телевизия. Да, да, това е едното, а има още две. Знам ги, видях ги. Да, те първо ги видял. Едното в София. Другото в Котел. Другото къде беше? А това е Търново, а Котел другото ниското. Тук проповядвам вече в Търново, в църквата евангелска. А, за борбата и говори. Ти си бил топ звезда, бе, човек. Ти девета знаят навсякъде. Да, в България и грехте християни. Ще те преслушам аз после си. Да, да. А другото Котел, дето до реката коне минават и там свидетелства, ама може да е минало 8 или 10 години. Твоите там заселени, ти ли са сърди, че сме на религията? Малко криво гледат. Обаче мен не ме показах, продължавам напред. Виж на кои борци им говорих. Ей, тук хрещнах, може да го знаеш, Фишека Мехмет. Да, знам го як е. 100 кг як. Да. Ей, тук го наварих преди 3-4 години. Дошъл от Турция, като потвана ме слуша. Е, чак толкова дълбоко не е, ама. И той отрадох почепи там съпругата. И Иван Ангел сме разговаряли, на индиенца му говорих, на Стойков Мънинко. Христо, световният шампион, как беше? Христо Камбиров, хъперници, другия треньор. Да. Христо, Христо. Е, ти ги познаваш, защото си бил там в спорта. Да, да. Зато и ги познаваш. Познавам ги. После имаше и... Печелила си Агне, така? Ами, до там не съм стигнал. Те са дотре, много слаба категория. Моето е 55 беше. Да, слаба категория. 55. Ти с децата трябва да пускат. Те, хамо... Древничък. И зато и, ако бях продължил, не, нямаше да намазна бъде... Намазна борба ходила си, намазна. Народни борби ходих около... Намазна, мазна. А не махна. Бех махна. Деца мажат соли. А те в Турция много се мажат. И в Турция са много... Един час се борят. Сега е дърне. Към юли началото почват борбите. И тя ги знам. Най-добрият е Али Гюрбюс, някъде 35 годиша. Е, обаче по-хубаво, че не съм продължил. Иначе мачкат, умират рано.
Един Аливия Хил имаше и тук на Чели бюрото работеше. Як тежка категория. Ем не е пълен. Ма те, що там треньорите са виновни, дават им лекарства, беше. Да. Някакви специални лекарства и... Те взимат парата върху гърба им. Те докторите им ги дават, те ги объркват, да знаеш. Дори срещнах този Хаха Михаев, ще го знаеш от рангър 48 кг. Да. Руен на борбите го срещнах. Няколко разговора направим, кратко. Те ли на Руен ходиш ти? Община Руен тук долу, дете към Бургас. Да, два пъти ходих там. То събор има там, и аз съм ходил там. Най-големите борбиха там в България и... Кой месец е ти? 28 май. Май. Да, да, май месец го правят. Накрая на последната неделя го правят. Добре, там в гората. Да, и накрая на селото до стадиона. Да, да, да. Идват депутати, турци, хиляди. И моята задача е миналата година малко херам, боле. Като отидох там, обикалям. Той е оня, той е оня. Ей, пак остана да ти покажа снимката. Абе, не ми показа, аз ги имам всички снимки твоите. А Тайбе Хюсейн, нея направихме снимка. Тя като моя дъщеря идва, прегърнаме. И неговият треньор, му говорих на неговият треньор. И една снимка може ли, и той снима. И тя уважи да снима. И тя два пъти световна, два пъти европейка. Значи ти зато и ги познаваш, защото си биш спортист, борец. Да. Ама 3-6 години не е малко по народните борби. Симеон Щерев съм разговарял, Валентин Йорданов. Ма ти не си турчен, значи ти си... Турчен, ма. С турско име си, с българско самосъзнание обаче. Еми, въпросът е... Нали, да сме Божи чада и да стигнем рая. Това е цялта. И за 29 години Бог ми е опазил от катастрофа, от болести. Има чудеса. Сега в Омуртаг поканех един най-мъдрия мъж в България. Илия Миланов от Сливен. Българин, 73 годишен, ще дойде в Омуртаг да проповядва. Юни месец. Обаче с нощи говорихме, не уточнихме датата. Ще уточним тези дни. Ма къде ще дойде? Еби, умуваме, там има един чолака. Кино беше на времето, той го взема, хватби правят. Що ми дойде в търговище, ще дойде от Омуртаг? Еби, търговищия пастор и той го поканил, ама не ха уточнили датата. Браво. Илия Миланов, бяла коха, при него има такива чудеха. Ракови болни, той се моли Бог ги лекува. Хиляди. Ех нощи казва, Дъбник били Пленския край, пак имало и целение. А ти не ликуваш ли? Ами, аз се моля безплатно, не като ходжите, обаче неговата дарба е по-напреднало. Той много чист, не плува, не вика, не отумва, не клюкарства, не съди. А пък моята дарба е, едното е дар благовестие, другото е дар увещание. Благовестие на хиляди хора, може на 8000 хора да хубаво. Да се общиш хубаво. Да, един по един за Господа. А увещание давам кураж за покаяние, ако е болен да го нахърча, да вика към Бога, да търси Бога, да не каже, аз умирам край, няма файда, Айр. Та... Е, виждаш ли го Бог някак път или не? Не, вчера... И ти ли се явява? Не съм го виждал, обаче Господ казва, блажени са ония, които без да ме видят, са познали. Така не. Просто хещам неговата сила, като говоря и като пътувам. Идвах от трябва пътуване с моята кола и отгаде огледалото гледам два трейда зад мене. Пред мене един трактор и зад трактора един камион. Камиона тръгна да изпреварва и точно срещу мене. И тървете отгаде ще направят кайма. И изведнъж кръгом направи камиона и извън платното. И ми даде ход. И аз си преминавам 80-90 спокойно. Направите място. Да, направи и той извън асфалта излезе. Както изпревари, да. Вижда, че вече ще ме удари, няма накъде значи, да бяга. Значи, пазите това е. Бог пази. Тъй се обърна извън платното, е така кръгом. Ях се очудих как стана той. И не се обърна извън платното ти. Към рей. И Омуртаг един ден паркирах колата, хат едно огромно дърво. Отивам, тък му обядвам, а една буря излезе. Помолих се, гледам до колата е такъв. Едър клон, до колата е така паднал, няма нищо на колата. И той направо, те два-три клона ха паднали.
Ти сега късмет ли или божа работа? Божа работа, да. Думата късмет не употребявам никога, защото много е злото е тая дума, понеже преди 3-4 хиляди години идват жените, една татуя имало, идол, и ръцете тъй направил. И казват сега жената, дай твоето дете на късмет, и те го убиват детето и слагат в ръцете на идола. И там горят ли ко правят, и да дойде плодородие и късмет да дойде. После казват на твоя, другата жена. Жертвоприношение. Тая дума ми се върти, жертвоприношение прави. А това е грех, децата. Сега казвали, ти ще дадеш ли твоето дете да имаш късмета, плодородието? Айде. Уж било на плодородие. Това е дявол. Ние късмет не казваме, Божие благословение казваме. Това е езически. Езически ритуал. Ритуал, да. Жертвоприношение, нали? Господ стана жертва, няма нужда. Казваш, моя магазин да дойде Божий човек и турчета говори, да? Внук на Ходжа. Такъв голям човек идва тук. Да, бе. Да, предполагам, че съм се молил за вас, защото съпругата и тя общителна, като дойдох, нали, за колана, и тя слуша, дори ми каза, че е ходила в това. Махажистка и ми препоръча я да отида малко рамото. Да, хубаво. Сега минах заключено. Тя се заключа, трябва по телефона. Телефона, час. Да. Що да не смущава тая. Да, внимах телефона, защото, нали, като работя на село и като вятъра излиза, почват рамене там. Има една туркиня, наминава, няма другата, е по-добра българката, защото кина, как каза, терапевт ли? Кой е било? Учила, предполагам. Да, знам аз. Мира ли пишеше? Кинезотерапевт. Кинега терапевт. Има нужда от... Хам мъчах, ама не става, то друго точките да намериш. А тя майка и тук работи, от татък в един магазин до Златото, където. А, до Златото. Оловия се казва. Пускаш ми ние сега да питаш. Оловия ли? Да, Оловия, ама мъч се казва Сабиле. Ами... Другото махажно ли казваш? А там с моята се оправите, не знам. Защото две има. Едното е туркиня от Крепча, името какво пише Олвели, а пък другото оттатък е българката. Ама към другата дето учила. Отива и дете учила, точно да е правило. Защото тях знае къде точките. Точките, къде да те натисне. Да, тук, на. Ама затворено момента и вече по телефона някой ден. Ще уточним кога. Значи, да, Господ тия работи не ги маха. Абе, молиме се, обаче и пахне не иска. Ях на вятъра работих. А не трябваше да работя, ама бърхам да хвърша работа и да пътувам спокойно. Иначе съм пътувал около 10 държави. Киргизстан, Германия. Киргизстан? Там проповядваме. Те там са мюсюлмани? Да, там проповядваме Бишкек, столицата Бишкек. И там... Похружихме на Господа. Само Киргизстан си бил, Бишкек. Бишкек, Македония 4 пъти. 3 или 4. Ти си бил в Косово там си бил. Не, Косово, ми Македония, Щип. Прилеп. Да. Там баирите, Балканите. Южна. Да, тия мяхта. Копие. В Русия къде още? Украина 3 пъти. И там Крим. Крим веднъж. Крим. Германия, Австрия. Ще мисулманите ги изселиха от Крим. Няма там много мисулмани. Там татари имаше. То. Да, татари. То отдавна беше, 20 години мина. Да. Татарите. Най-хубаво ми хареха от 10 държави Германия. Много дисциплинирано. Кой град ходи там? Штутгарт. Штутгарт, то чак до Франция там. Кьон. О, Кьон. Кьон, Мюнхен, Дуйсбург. Дуйсбург, знам ги всичките града са. А там се има църкви. Катедралата видя ли там в Кьон? Аз съм евангелски християнин. Не, само да видиш как е построена. Не съм обърнал внимание, но в Дуйсбург отидох и в Мюнхен един борец. Ти си минал така. Бон, Кьон, Есен и надясно вече надясно е Дортмунд, Дуйсбург е към холандската граница. Да, а в Дуйсбург има отшумен вярващи. Значи си минал ти през Есен.
Сигурно, като пътувам. И в чак един турски ром от... И как така пътуваш? Се хващаш да пътуваш или те изпращат? Е, бях, молях и тръгвам и оттатък вярващите ме хрещат. Ма с билет ли пътуваш? Ами имам случай от Варна, се качвам на хамолета, директно в Белгия. Белгия като хляга, там Антверпен ли беше, да, там при вярващите. И оттам автобуса хващам и тио. Но кой плаща билет? Еби от мене, обаче то пак божиите хора помагат. Ага, добре. Да. И в Дуинбург стигнахме при вярващите. Имат ли църква там? Има от Дуинбург евангелска църква, има от Шуменха вярващите. Ага. А пастора в Шуменха казва... А тия свидетели от Йехова какви са? Теха секта, бягаме от тях. Те ли? Те казват рая на земята и нахални. Флига, чука, рамото, чантата, вратовърската и говори. Те се обличени с вратовърски, аз от тия ги познавам. Да, да, и аз оттам ги разпознавам и се дърпам, защото изкривяват. Сектаха. И ако човек не познава Библията, навиват човек и те се умножават. Тук са идвали на времето. Книги са раздавали, да. Да, да, раздават много. А пък тук има и хаботявка. На тях от някъде им плащат, Америка им плащат. Предполагам. Рим, да, там, много. Има и от тук, в Хаботянска църква има една жълта сграда. Да, там към гробищата май беше. Да, та е похока, а пък нашата... А, не, нататък, да, знам къде. Там. А пък нашата църква, евангелската, е на бряхта. Търгуешкият пастор се казва Неделчо. 66-ти набор, той е монтьор на колите, слага газо и ахпун. И на моята кола той служи. А пък сега моята кола... Газова редба ли сега? Да, слага в Левски. Нали това село Левски? Да, да. Неделчо се казва. Чувал съм, голям майстор. Да, да, голям и при него много отиват. Той на много хора слага. Той повисно педа от мене. Преди няколко дена се видяхме, сега в Шумен пак ще се видим. Та, той проповядва тук 3 години някъде. Там българите. Интересно, много интересно разказваш. Ами, този път е път към Бога. Няма по-хубав път. Тъй ще стигнем рая, иначе и вярата крепи човек в Бога и земетресение да стане. Господ Исус казва, който повярва в мен, ако и да умре, ще живее. Много ти благодаря, че ме запозна с твоята религия, евангелистката. Да. Тупа, като идваш, пак се обаждай. Добре. Шпорът.